Той е крадач, много обича ако пае. Това ако го пусна вътре и 3 часа ще чакам за един чувал. Или ако го оставим вътре и утре дойдем и още няма да го напълним. Ако следва друг цец, ама ако пае и аз. Той ще повърта толкова. Не, смете, щом цец ще бе. Цецко, че го мързи и още повече. Цецко, що не си такова? Не, може да се го мързи, не е гъм. Не е гъм, но не е гъм, мързи, а не гъм. Той е просто. Ми той взема малкият чувал, сипва в големия. Да, бе, той кода да го изсипва. Аз там му казах, че такова. Да, бързо, да не съм мота, че вътре съм бавно. Ма можеш да им подаде направо този чувал, ще го изсипва. Да, но той е по-бавно. Една минута се бавиш повече, примерно. Това са една минута до 8 гърчи повече. Цецко, гата и бами, помниш ли? Тук. Как се беше фанал? Е, това ще го гледат и родителски организми. Сериозно ли? Тец, къде сте градина ще опусна? Аз ще спостах на дъртия кат. С това кутка. А, така е. И аз казвам, тук е неинтересно. Чакай, чакай, чакай и нас. Така е ба. Лапай, че как е. И като вика, кой е главният глупак? Гледа на това за... На язвир мизък, кой е главният глупак? Аз не смея кажа се. Кой е главният? Много просто вика. Нищо не дойде ти кака на Дунава да са пуснати на Никопол и да мога ви намерят тя на Белине там храстите. От това. Острови. Толкова бяха познали. Ма тя ще казва страна дъртия, па се прави на мъжка. 10 пъти ме пита, падат ли камъни вътре в пещерата. Не, падат ли камъни, падат ли камъни. Come off late, там са. Не виж какво правиш пък това. Нещо тази страх от тука. Фото. Беше последно, бе. Фото. Беше около немислим раз. Трябва да пъти тук. Види ти с този диод, че направиш голяма светлина, да ти направо осветяваш лентите направо. Аз мисля да си наредя тук по ръцете и по рамената, така на всяка да тя запада. Ало, не имаш фенер, бе! Простьо! Ей, малумик! Ей, дета! Дай, бе! Ти взима гурата, бе, човек! Ай, кодак! Ти да отидете! Това е този див селски бе. Юрдек. Чакай да направя дим. Опа. Макир сет с огън. Вика, той е по- огън. Понеже е по-първичен такъв. Вземе да запали огън и седи и гледа. Не, тук бе, не може тук. Ей! Да наредим ли камъни? Киро, понеже по-първичен и първи ще сети за огън. Добре, ще го запомня. Я, аз направя на работа. Еми да една кърпичка. За коче. Откъдява? А, там в кранта. За темниците. За кво ти бе? А, да се изкърпи. Ме три са фанелата бе. Пред си в този оригинален Найк. Ген пърта. Дай, дай, дай. Бегай, бе! Бегай, бе! Какво е? А? Човек, не се спикай! Той не ти виси катра! А? Е, там има една хартия! Там има една хартия от вафла! Тук се спикай, ако се трик! Абе, Киро, що не взима челника, бе? Аз имам една батерия за камерата. Те началника 4 батерии ли са? Да. Иначе става 12 волта, те ли? Да. Не, 6. Абе, 6. Еми тя батерията е тя на 6 волта. Ма що тук, бе? Абе, да, ще ни пуши, бе, човек. А, верно, да. Ти колко мислите трябва, че да свети? Ай, дайте някаква хартия, де. Там има ли нещо? Е, там има на това от вафли. Да, я сак ти взема на вафли, ще ми не да. Киро, излез да още малко дърва. Бах, това да запалиш на 6. Та,
а пластмаса трябваше да оставиш за другия път. Пластмаса имам тук клеко. Има ли, а? Добре, бе. Мерде, остави за другия път. Къде отиеш, бе? За дърва? За дърва. Не, само ми се отиш. Чакай се, едно. Да! От ли си? Ай, свети. Кирле, свети! Кирилчо! Кирилчо, лами свети по-насам. Дето! Ей, кофата! Трябваше да кажа кофа. Къде си я сложил, бе, Кириле? Аз преди да преместя тя падна сама. Това, това, това. Я дай ли се първо. Киро, да лови, бе. Не, не, бакалки не бъде, бе. Да, почивач. Батка, значи страшно е, когато ще минаваш. Няма се упасяш. С краката напред. Ти минаваш с краката напред. С главата. Не дай на тоя камък. Добре, силно с главата напред. Чакай, тихо се. Ей, ко. Чакай. Да, да. Я, я. Какво става сега? Калин влиза. Къде влиза? При вас. Как се намръзвам така? Батка, коленете ви, Али. Има някакъв ход до тялото, дай една. Ооо, гонай. Как тази харе? Тя ви е фикусирали. Аз фикусирам и фикутезата.
Добър вечер. Добър вечер. Добре дошли. Какво ще пиете чай, кафе? Аз съм е първи, ще го прибия с лопатата, майка му. Ама лопатата си чува. Ба, той е кай скръщя. Аз ли? Да. И сега нататък какво става? Я осветете, Винко. Ай, ако искаш ми да видиш. Цветко, на ти камера. А? Е, за какво мини ти, ако искаш? Нататък? Да. Няма да може се разминем. Няма да може ми го. Ние може да се разминем. В смисъл, от тук ще мине от там. И виж, ти трябва да се върни. Поне аз снимам. Добре. Моля, улязвам. Улизвай вече. И да ви снимам как идвате към мен, а? Не, това ще е много трудно. Още много трудно. Ай, бе, отвой. Бе, трябва го да правим, да. Еба ти диверсията. Аз не ви спали, тук не дириш, оня прак. Топрак. Да. Ка? Да, защото ти кажа, мога ми е зор. Ай, бе, и този канал, дето е... Щастлив съм, че взимах якито ръкавиците. Аз съм щастлив. Ба, чувствай ти ми навътре. Я свети тук. Чакай. О! Краката ми! Стани, ба! Чакай. Чакай му дам чел. То добре, ама не е добре. Е, дръж, ко искаш. А? Дръж, да се свети. Ме, аз трябва да се говоря на главата, бе. Абе, се свети с една ръка напред, бе. Чакай се. Абе, чел, ми пари по-одем, бе. Ръкавицата ми. Е, там ли трябва да се копай се? Там трябва да се гледай. Бейте копай. Това се трябва да се има отвърт. О! Чай, че трябва да се изчиста, тук има ни камъни, има ли? Само си прибера ръкавицата. Да си прибера ръкавицата. О, ама я си я сложа. Има ли прилепчета? Да бе! Абе, там нагоре колко има още, бе? Ба, то не са види нищо, бе. Ба, тази камера, ако снима още...
давайте смело!